Господине, какво ще кажете за местните избори за 2015 година? Захмет тогава приказа вас, той педрас. Сега ще гласуваме за Селим Чекиров. Ще избираме него, да видим кой ще прави мафията, дали ще била. А за подкупите знаете ли нещо? Не знам, трябва да Селим да питаш. За колко ще гласувате? Ще гласувам за Селим. Кой номер? Шести. Саше до това шести, нека да. Шести, аре. О, България. Вие, господине, познавате ли този господин? Да, познавам го. В смисъл, как го познавате? Свиня? Да. Домашна свиня, не е улична. А свиня майка искат да кажете. Свиня майка има две малки свинчета. Едното вече 20 месечно, другото на 18 и половина. Била хубава порода. Толкова ще е за днеска, момчета. Чао, чао.